Здравейте и добре дошли! Първи епизод на Minecraft оцеляване на канала Android Gaming България. Почваме нов свят на Minecraft Pocket Edition на оцеляване. И съм в Seed за село, Final с главни букви. Първо влизам при ковач. Взимаме. Естествено, ще имам настилени турбички, що не, 2 ябълки, това ще е полезно за по-късно. 2 метални каски и едни панталони. Оп. Не от тук. То са толкова гадни контролите. Трябва да си ги настроя после. Добре. Отиваме към... Откъде дойдоха всички тия вилиджери? О, така ли ще ги даваме? Овца! Да! Ще хвана, хей. Трябва ми малко вълна за легло. Там ясно е положението. Ще направя както на друг мой свят на оцеляване преди. С един приятел бяхме играли и влизам в църквата и вътре всичко правя. И като бях събрал достатъчно торчове, даже си я бях осветил с торчове, за да не идват зомбите около нея, да не се спамват. И сега ще събера битрут, което са репички. Винаги това е първото, което трябва да направиш в един свят на Minecraft на оцеляване. Първо събираш храната от селото и я крадеш. След това събираш... Първо всъщност минаваш през ковача, след това събираш храната. Това го затварям, слагам малко броня. Така, що не, нали? Имам време. Сега какво да правя? Трябва да отида за дърво. Но първо трябва да намеря още една овца, която да убия, за да си направя легло. След това дървото. Това не е важно. Така, лами... Овца! Добре. Добре, овцо, аре бе, спри се за малко. О, умри. Оп, добре. Достатъчно вълна за легло и сега отиваме за дърво. Това е скоростно на един свят, когато почна Minecraft на оцеляване и Survival, че трябва да събираш дърво, което без каквато и да е брадва става супер бавно. Затова не обичам, когато гледам в YouTube видеа, каквито и да е, дори преди много време, когато разбрах за YouTube. Винаги ми дразнеше, когато някой почва свят на оцеляване на Minecraft или на Terraria или на която и да е друга игра. Началото, най-скучно. След това става интересно. Добре, сега трябва още едно дърво да отсека поне. И ще събера достатъчно неща, за да си направя къща. Малко съм болен за това. Ще ме ръкам. Така. Много трябва да се внимава. Тук за зомбите, защото съм ги включил. Да. Това не харесвам на световете на оцеляване на Minecraft, че като ги почнеш, зомбитите много лесно те убиват, освен ако не си в хубава къща. И не си легнеш, за да няма какво да ти направят. Да, гейминг концепт. Какво да се прави? Така. Някой горе нещо прави, Видях сърчица да летат. Какво става горе? Защо? Това летяха сърчица. Бум! Лоша идея. Добре, трябва да ги слова някак си. Отдолу ще си имаме малък вилиджер, малък селянин. Ей! Subscribe! Добре, това тук ще е много трудно сега. Не, шегувам се. Влизаме тук и сега сигурно ще е пълно със селяни, защото винаги, когато съм играл, винаги... Добре, какви са тия гадни звуци? Махай се от къщата ми, излез. Мри. Излез ми от къща и не се връщай. Аре да. Да, много гарен звук, много странен. Така, общо взето сега какво трябва да правим? Правим всичко това, така. Така, взимаме си крафтинг тейбъл и слагаме вътре. Тук са други неща, по-късно ще се види какво ще направя там. Крафтинг тейбъл, сезам, сложи се. Така. Трябва ми сопчета. 3 вълна. Трябва да е бяла задължително. Това е ново, че трябва да е бяла.
Да, верно, че беше по 3, но това е ново, че трябва да е бяла. Мисля, че трябва да е каквато и да е. Но не е това въпроса. Трябва да... После ще ги събирам тия. Няма да изчезнат от само себе си, но трябва да събера още вълна. Трябва да намеря бели овце. Което е рядкост в Майнкрафт. Защото що не? Защото така, ама. Да. Това ще е по-кратък епизод. Сигурно 10 на минути няма да има и аз не знам. Просто за първи епизод малко да поразвия нещата. Да влеза, да си направя легло, честове, дърво да събера и това ще. Съндъци, често е съндък. За тия, които не знаят английски, за тия, които говорят само по-английски, като много мои приятели, които на всичко някакво левали, честове, дорове и такива глупости, но да. В кладенеца не ми се влиза, че последния път, като влезах и не бях играл с някой заедно в сървър. Беше голяма беля, защото никой нямах кирка и си измъквах много време. Да огледаме местността, къде ще отида. Първо в пустинята, за да щупя тия умрели храсти. Защото да. Това звучи много тъпо, защото да, но... Така си, какво да направя, само глупости говоря. Това всеки, който ме познава, ще ви го каже и че не спирам да говоря също. Но, вау, това е ново. Не знае, че е дървено тук. Добре, няма значение, отивам да убия... Глупости говоря. Да щупа умрелите храсти и те дават пръчки. Това от новите апдейти отскоро. Ти дават пръчки. Този не ми даде. Това ме дразни. Ето това даде. Като ги чупиш с брадва, винаги дават пръчки и дават по повече. Сега просто събирам, ще си отида вътре, ще си направя всичко, което ми трябва. Си имам желязно оборудване. Съм по-добре. Но въпросът в тия случаи въобще, както и да го гледаш, трябва да внимаваш първата нощ. Тя е най-трудното нещо от цялата игра, първата нощ. Брадва, такова, така. Взехме. Сега сигурно ще имам 2 лопати ми. Да, що не. Брадва направих ли си? Ето я брадва, кирка, меч, лопата. После ще сложа всичко останало. И слизаме надолу. Така, отиваме. Сезам, затвори се. И отиваме да чупиме малко умрели храсти или да почнем с мината. Какво ще направя първо? Ще почна една мина близо до вкъщи някъде. Ел, има тук, близо трябва да има една пещера. Когато не знам защо, още не съм влезнал. Винаги влизам в пещери, като не ги намеря. Или особено като съм спрял някъде и там има пещера. Добре, това трябва да го махна. Не трябва да е така. И блок апдейт. Така се нарича, когато се случи нещо ново с блок. Въпроса. Това ме нерви. Това не е най-добрият биом за копаене. И намерих нова пещера. Йей! Съм в сървър, ще ви покажа някой ден. Как в сървър на Майнкрафт да си размножавате нещата. Правите ги много повече. И е доста по-лесно. Но сега толкова камък ми стига просто за нормални неща. Нали? Що не? Леле, това съм. Почвам много да го повтарям напоследък. Така, взех всичко, колкото ми трябва. И ще имам и видео, ако някой пита. Да, това е първо видео, нали? Едва ли ще имам от 150. Ама, да. Няма да правя само на Minecraft видео, не съм като MCP и Mike. И такива. Са на всичко, но, както казва името на канала, ще е само на Android устройства. Качваме се нагоре и не се намираме чак догоре. Взимам такова и такова и такова и такова и сега мога да си направя една лодка, така за всеки случай. Да си имам просто. Трябва да почна да си направя съндък сега. Съндъче и легалце вече имаме достатъчно.
Що пиш, че мога го направя? Тръгнало ли се? Я? Не. Страхот направо. Перфекто. Аре бе. Така, значи добре. Лека нощ и